Седмичният анализ на данните за заболеваемостта у нас показва спад на новозаразените, а редом с това броят на излекуваните се увеличава. В международен аспект към момента 4 млн. 180 хиляди констатирани потвърдени случаи на коронавирус. Увеличението е с 79 875 хиляди за изминалото денонощие. Смъртните случаи съответно 283 734 достигнати, като увеличението е от 3510 за изминалото денонощие. В челните позиции Съединените американски щати с 20 329, въпреки този голям брой, към днешна дата е отбелязано най-ниския регистриран брой на новозаразени от приблизително 40 дни. На този фон Германия е на път отново да затегне ограничителните мерки, след като броят на новозаразените с коронавируса сериозно се увеличава в последните дни.